През месец ноември групата съветници от БСП депозира питане до кмета на община Благоевград със следното съдържание. Множество сигнали на граждани, изразяващи безпокойство, фокусираха нашето внимание върху проблем, свързан с реновирането на площадното пространство. Всички могат да забележат, че водната завеса, разположена от към страната на Американски университет, представляваща част от автентичното архитектурно решение на фонтанния комплекс, практически е елиминирана и в нейния обем е насипана пръст като подготовка за затревяване или засаждане на някакви растения. Предвид горе изложеното, възникват следните въпроси. Кой е питан, за да бъде променена съществено концепцията за площадното пространство и функционирането на фонтанния комплекс за нарушаване на първоначалния архитектурен образ на това пространство? Питани ли са авторите на първоначалния проект от ателието на големия български градостроител, архитект Атанас Агура, който въпреки, че вече е покойник, е прехвърлил авторските си права на ателието, с което дълги години работеше с ръководител, сега видния български архитект Станислав Константинов? А въобще, питани ли са гражданите на Благоевград, които сигурни сме, обичат и харесват своя площад? Прекъснати и нарушени ли са окончателно водозахранването и водооттичането на водната завеса и необратимо ли е това неприемливо нарушение на общата концепция за площадното пространство? Общественият контрол върху изпълнението на ремонтните дейности на площада налагат поставянето и на други въпроси. Каква е съдбата на отстранените от площадното пространство ценни и скъпи настилки? Масивен гранитогрес, масивен пикован мрамор, полиран мрамор, пресован пясъчник и така нататък. Моля да ни бъде предоставена информация и точни количествени сметки. Къде и как ще бъдат оползотворени или пък продадени извадените в здраво състояние количества от различните видове настилки и материали? На какво основание бяха заменени изключително ценните масивни плочи от полиран гранитогрес непосредствено пред входа на общината с други подходящи за алеи и паркова среда? По точка 1. Работният проект за реконструкция на площадното и подплощадното пространство на площад Георги Измерлиев е изготвен и одобрен при спазване на изискването да не се нарушава градостройствената концепция, по която е изграден площада. С ремонта не е нарушена визията на площадното и подплощадното пространство, както не е променено и местоположението на фонтаните. По точка 2. Възстановяването на фонтаните е съгласно изготвения проект по част ВИК и включва средства за ремонт, подмяна на съществуващите арматури и фитинги в машинното отделение, което се намира в подплощадното пространство. Подменени са всички спирателни кранове, помпи, фитинги, които от постоянните течове бяха в много лошо състояние. Фонтана с водната завеса не е включен в одобрение за финансиране проект по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. ВИК връзките за фонтана не са прекъснати, както и не е нарушена визията и целостта му. По точка 3. Здравите плочки от площадното и подплощадното пространство са предадени на възложителя община Благоевград с приемно-предавателни протоколи. Същите ще бъдат използвани за изграждане на тротуари и други в малките населени места на територията на община Благоевград. По точка 4. Плочките от прехода на общинска администрация са подменени съгласно одобрен работен проект от масивен полиран гранит с масивен бучардисан гранит, с цел да се осигури безопасното движение на гражданите. Благодаря за отговора ви, от който не стана нищо ясно. Първо, да разбираме ли, че водната завеса просто няма да я има вече, защото не била включена в проекта. И второ, къде са количествените сметки, за които поискахме в питането, точни количествени сметки? И честно казано, с тези липочки ще правите тротуари в малките населени места, които бяха на площада? Не разбирам. Водната завеса не работи повече от 20 години.